Добър ден, ние сме предаването Море от любов. Да. Искаме да вземем интервю от вас. Да. Вие сте служили, къде сте били, викате в... Бях в школата в Турбоджийско, после бях на една застава в турската граница. На турската граница. Турската граница, на кой пункт бяхте, на кой граничен пункт бяхте? Бях на застава. Имате ли си любима твоя? Имам, да. От колко време сте с нея? Тя почина и аз станах еромонах. Така. Виж, Сега. Значи, ти знаеш, дето влязаме в Европейския съюз. Да, знам. Вие не се бръснете. понеже съм свещеник. Свещеник. Да. А на коя църква? Света Троица служа. Света Троица. Благодаря ви много за вниманието и за интервюто, което Бог да ви благослови. Ние сме от предаването Море от любов. Да. Това ми е редактора, режисьора ми. Който ние разбрахме, че ако случайно ви ли работите, кога сте на смяна на турската граница? Не, аз съм служил там сега вече. Само се служил като войник беше. Да, като войник. Благодаря ти много. Жив и здрав. Айде.